Дами и господа, здравейте и добре дошли в Dreadnought. Това е един безплатен тактически 8 срещу 8 third person shooter от бъдещето, в който се припукваме с тези гигантски летящи кораби, наречени Dreadnought-и. Освен това, можете да си апгрейдвате корабите по всякакви начини, включително тактически и визуални апгрейди. Както казах, тази игра е безплатна и както ще видите от този клип, тя е брутална за безплатна игра. Долу в описанието под този клип ще има линк, от който можете да си я изтеглите, така че можете да го цъкнете, да си изтеглите играта, като по този начин ще получите готини бонуси и ще помогнете на мен и каналът ми. Също така, ако все още не сте го направили, искам да припреснете лайк бутона, ако искате още от двамата скамази. Но сега, мисля, че е време да се впуснем в тежки битки и да ви покажем как да скамазите в Dreadnought. Хатуш! Здравейте, приятели! Добре дошли в Dreadnought! Тук с мен е господин Скамаз. Здравейте, хора! И с него сега ще ви покажем тази стабилна игра, в която се справяме 8 срещу 8 играча в една епична сага, в която ще се борим за надмощие и доминанс над планетата. Както виждате, в момента сме заедно с още 8 души в отбор и се справяме срещу друг отбор от 8 души и се бием с космически кораби в космоса и сме могъщи капитани на тежки, скамазни космически кораби. В тази игра правилата са прости. Смажете други отбор, за да победите и да вземете планетите в свои ръце. Играем модът Deathmatch. Това е един от гейм модовете. Също така имате и Conquest, като Conquest мода представлява всъщност същия Q-Tech, само че се биете за определени обективи, а в случая просто трябва да ерадикираме вражеския отбор. Но нека сега господин Скамаз да ви каже за тази прекрасна нова карта, която току-що виждате на екрана си. Точно така, ще започнем с малко предистория на картата, на която в момента играем. Това е картата Елизиум. Тя е била дом на получовеците от народа Троя, изоставен, но не забравен. Този остров разполага се с изключително ценни артефакти и технологии, за които се водят нестихващи битки. Но сега с господин Скамаз сме на път да ги разкатаем, защото ще използваме всички тактически прикрития, до които този нов мап ни дава достъп. Положението в Валхала. Аз в момента играя с класа, която е изключително бърза и същевременно много скуишава, обаче бие мега много демидж. Аз съм снайпер на отбора и в момента трябва да взема подходяща позиция за целта. Ето там дебелак, всъщност е нашия танк и аз трябва да разчитам на него, на това е Dreadnought чип, и аз трябва да разчитам на него той да ме прикрива и съответно да застана на ето такова скамазно място, на което съм в момента и да не създавам никакво впечатление за моето присъствие и същевременно да ги припълквам скамазно. О, аз мисля, че се намирам на не много добро място. Тук вече ме почеха, но поне разбрах къде се намират вражеските кораби. И аз съм със същия клас. Тежък снайпер съм в момента. И тук ще снайперах един чубанин в далечината. Ето го господин Скамаз, виждам. Се припуква с хатуши. Силам тук една друга лудница. О, 3800 демедж, виждате една Ога. Сега Ога ще бъде приплесната от тази земя. Пускам стич молт. Някой е хилна обаче. А, хилна е, да. Хатуш! Айде. Браво е, браво е. Смазахме. Много добре, много добре. А, някой отида на едното място. Виж там излизат от някаква дупка чубанска. Изрудите. Много са далеч. Да. Оп, само 760 демич, обаче да, пускам стич молт аз. Мисля, че защото е със щит. А аз го нацелих на 1000. За 1000 вече. Хатуш! Хатуш? Айде, втори кил. Отиде. Отече той. Бум, още един. Пускам ракетки. Аз съм много далече ли, бе? Затова ли не мога да ми стигнат ракетите от там, я видим? Може. Приближавам се тогава. О, 3800, ето, почна готово. Дай, а, има хилър. Аз намерих една много скамазна тактика. Разкриха ни. Може просто да изчакваш някой от нашия отбор да набие стабилно демидж и после да вкараш финалния удар. Йоп. Да направиш фейталитито. Току-що ме разкриха къде снайперим. Ай, и мен. Обаче сега пускаме челади, ето по този начин си пускаме щитове. И ето сега този щит. Хатуш! Не можеш да ми избягаш. Аз се взвах на грешното място. Айде, отиде. Един виж, може да ми помогнеш тук? Бие срещу някакъв... Айде. С някакъв скамазен чубанин и аз... Отекох леко малко аз. Отече ли? Май. О-о. Чакай, че се малко се обърнах. Не правя непозок, е. Добре.
аз винаги снайпер гледам да стоя по-встрани от цялата ситуация. Да, трябва да си им далече от проблемите с тези тежки снайпери. Тъй като да те са супер уязвими. Дъп, пускаме Siege мода, гледа са на техния танк, какво ще направим с Siege мода. Хатуш по 5000 damage, майк. Айде. Направо разказахме играта. Още един Captain Killed. Да. Ти ли чака да го намаля да го довършиш? Не, аз се бих май друг. А, добре. Да, май се намираме на различни места на мапа. О, тук има някакъв тежък капитан в момента под мен. Аз току-що капитана го припуках. Добре. Да, това явно е някакъв друг голям кора просто. Бум! Оо, то го смазахме. Още един хит му трябва. Хатуш! А, пропуснах! Не! Чакай, трябва да се насоча в правилната посока. Хатуш, отива. Отече. Найс. Виждам и то под него, виждате как се опита да лансира своята позиция, но сега ще бъде смазан. Моят могищ лазер. Охо. Добре. Е, сега го смазвам. Между другото, ако е забавна играта, пишете, ударете лайк и коментирайте дали искате още хатуши. Още вижте, тежка битката е. Битката е много, много стабилна. Ето тук един хатуш му дам. 1300 през щита. Айде, хатуш! Разкриха тежко. Добре, аз минава в невидим режим. За мен вече си невидим е положението. Водим между другото. Водим ли? Супер. Водим с около 20 точки. Тежко ги кинем. Пускам Siege мода, то трябва да погине. Няма какво да стане. Ей, то е много бърз, бе. Ай, добре. Това е наш. О, маневърно пук. Хатуш! 3800, още един път. Хатуш! 3800, още един хатуш само. Хатуш! Хатуш! И аз се скинах един. Кептън кил. Хатуш! По 3800, виждате как хубаво ги припукам. О, някой го хилва то. Не. Няма да се хилваш само. Браво е, мисля, че водим за момента. Аз съм на второ място, искам да съм първи, както виждате. Супер. Те ще съм първи. Да. О, добре. Аз на малко по-отблизо влизам да може да бъда по-ефективен в боя. А как го хилва? А, ти си зад мен. Ясно. Искаш да припукаме? Браво, някой припука с мен хилъра. Хатуш. Браво е. Браво е. Водим ли? 72 на... Водим ли? Тук има един снайпер. Тежък, скамазен. Бум! Айде, отече. Разбихме ги тежко. Да. Сега, аз не виждам между другото почти никакви вражески кораби. Да, един в много далечината има. Тежки ги водим. Браво е, браво е. Това не е корабчето, да ще видите. В другия геймод ще изберат по-чубански танк, за да може да влеземе по... стабилно в битката, да. Защото в момента играем по DPS роля. Да. С тия дет се крият обичайно. Аз намерих тук някакъв... Ой. Охо, виждам тук един корабче. Изведнъж три кораба средоточиха. Огнената мощ върху мен и стана лудница просто. Станаш жлюп ли? Да. Тежък жлюп стана. Ние от нашите... Имаме ли хилъри от нашите кораби? Аз не съм срещал сега. И аз май не съм срещал хилър. А не, имаме два хилъра. Това е много добре. Добре. Са, ето нашия танк, обзето обира повечето щета. А в следващия рунд аз съм танк, за да видите какво означава да обира щета. Тук има един мъркуч, който се опитва да ни припуква хилърите. Къде го е? Да правиш такива глупости. Ето насам. Само аз го забелязах, но сега ще бъде припукан. Добре, аз тук им припуквам медицинските кораби. А, мъчите да изчезва. Само не изчезваш, братко мой. А те мазните хилъри с хилът един друг, не мога ги сваля. Айде. Да, много е гадно така техните хилъри, като започна да се хилват. Ма си остали танка без надзор. И ще бъде припукан. Какво правим в този случай? Валхали. Ще правим валхали, тежки валхали. Давай танк. Горе в ляво е танк. На 600. На 6000. Два чипа горе в ляво. Май видях къде е, сега се насочвам към него. Само да сваля тоя снайпер. Да ни припуква отдалече. Пускам Siege мод, чубан мод, хатуш. И аз съм хатуш. Тежко на чубан мод. Айде, мама. Ще бъдеш припукан. Отиде. Хатуш. Чубан мод е много велик обаче. Много. Щом започнеш да наливаш тежко демидж. Дъп. Просто някакво да ги спаси. Да. Победихме. Браво е.
Тежка Валхала. Победа, бе. Победа, бе. Първа игра, първа победа. Да бъде easy победа. Game, easy life. Да бъде виж победа. Виж каква доминантна победа Томазов, просто. На първо и второ място сме. Виждате колко сме могъщи, бе. Тежки чубани, майк. Майк. Идеално. Давайте в коментарите, кажете колко ви кефи тази игра, защото наистина играта е топ of the top. Абсолютния по топ. Аре, back to hangar отиваме. Бързо. Но сега набързо нека ви покажа някои от легендарните и хиро кораби, които имаме ето тук. Та нека започнем с ето това чудовище тук. Това е Левиатан. Това е кораб, който е в клас Dreadnought и виждате, той е гигантски. Има някакви неща, които светкат по него. И също така, якото на тези легендари и хиро кораби е, че те идват преконфигурирани и имат някакви зверски оръжия. И сега нека погледнем следващият кораб, който се нарича Феникс. Та този кораб е в клас Корвет, това е най-бързият клас. И задачата на този тип кораби е да се впускат в боя и да нанасят възможно най-много демедж, възможно най-бързо. Те не са здрави кораби, но пак могат да причинят наистина сериозни щети на някои от по-големите крайцери. И освен това, всичкият експириенс, който трупате, когато правите победи с тези кораби, всичкият този експириенс отива за останалите ви кораби. Като по този начин можете да ги апгрейдвате доста бързо. Но сега нека ви покажа и последният кораб, а именно Нага. Това отново е корвет. Този кораб е вдъхновен от змиеглавото чудовище Нага. Вижте, има някакви змийски глави отляво и отдясно на корпуса на самия фюзелаж. И освен това, тук има някакъв арт по средата. Та те корабчета, между другото, изглеждат брутално, но виждате, тук светят някакви неща и в интерес на истината не са чак толкова скъпи за това, което получавате. Но за сметка на това, единствените подобрения, които може да правите по тях, са единствено и само визуални. Можете да им сменяте цвета, можете да им променяте дизайна на камуфлажа и така нататък. Ако този клип ви хареса и събере достатъчно гледания и лайкове, следващият епизод може дори да си вземем един такъв кораб, за да го изпробваме и да мачкаме тази турбина. Затова, ако всъщност сте го направили, искам да слезете долу при лайка и да го приплеснете със силно положение. Освен това, можете да напишете и коментар какво мислите за играта до тук. Но сега е време да се присъединим към Nikkei Gotika 47 и да мачкаме тази турбина, защото сме подготвили някои наистина брутални неща. И ето че започваме на Conquest мода на Амирани, който е новия мап, за който ви казах малко по-рано. Сега се избираме кораб, аз разбира се, че съм мръсен снайперист. Мръсни снайпери да вдигат въздух. Ми казва, че всички сме снайпери. О, не. Аз съм мръсен супол. И аз съм мърсен спал, аз съм хатуш. Добре, поне имаме два хилъра. Бай, всички тели сме палки вече. Тежки палки, човек. О, не, ти представяш ли се? Представяш ли се, ако... Амирани! Не, представяш ли се, ако и всичките се разберем да целим по един същи човек, какво ще стане? Аре. Това сме го правили, човек. Правим го сега пак. С трима човека ще е много злобно. Айде. Ето. Сега, аз трябва да обяснявам какво става дума, нали така? Абсолютно. Бъда ли геймплея коментатора на хилядолетието? Давай, бъди велик. Сега, доколкото разбирам, трябва да превземем Б, което е в далечината, нали? Да. Или? Или не, А. Не, дали... Б е наблизо. Б е тук, е по-близо. Да. Иначе, само да обясня набързо за какво става дума в играта. С Shift и Space летите нагоре и надолу, ляво и дясно се управлявате. Виждате си хелта от ляво, щита от, или по-скоро енергията от дясно, патроните в ляво, и това където като стрелна и сега се презарежда. Горе са ми специалните скилове и дясно ми е самия мап. Също като дарем Е, имаме бонуси, като например бустове. Така мога да се бустна спида и да настигна Никче, който също ни тръмата сме снайперисти. Хатуш! Те капчерват алфа. Ние между другото май направихме грешка да дойдем тук, защото сме само снайперисти, ама... Добре. Хващаме бето и после имаме да ги пръщаме. Аз имам, само да кажа, аз имам стейти смисъл тъй, че като ви кажа, че съм оцелил някой. Той ще е супер слоунът. Аз нямам фочети. В момента зачемаме бето. Това прилича на нещо друго. Ой. Събутайте, ще отраскате боята. Що ме буташ? Ето ги, виждам ги в далечината. Ама трябва да сме в кръга. Превзехме ли го? Да, може да се насочим към А, ако искате. Айде, аз съм. Нашите кораби обаче. А, ето го! Сели някакъв състейте смисъла. Ай, аз пускам. Те няма да закарат до там, май. Ооо, 4-5 стим рубик, дай точно им. Да. Аз влизам в шитфолк. Айде. Бри! Ние го взрихме с силно пожел. Е, горе! А, да, видя го.
Оп, 4000. Ой, оттеля! А само 900. Отече, имаш щит. Айде. Долу големе е долу. Долу големе е долу, спляскам. Отиде, дай ти тига по майрата. Бой. Колквам сега, че ме фокусва. Браво, бе. Final ball! Е, това е снайперите мачка. Да, човек, снайперите мачка тежки турни. О, да, чакай да са колка. Аз забравя да кажа, че имам колк. И аз между другото. Аре, да бъде колковица. Хатуш. Аз малко го... А, в далечата има един Том. Ама е много далеч, да, не мога да оцеля. Има едно лето ело. Дайте се предвижим. Аз между другото това, което усетих е, че може да се прикриете зад някакви структури и само показвате се, пляскате един път и бягате. Аз пада джапанките, тръгвам. Между другото, на тази игра ще ви задам един въпрос. Защо не са направили компас отгоре, как на да, Fortnite? Човек, ще бъде много да е 10-10. На А, има ли някой? Мисля, че няма. Няма, да. Тук нашите танкове навлизат, между другото. Обаче... Да, трябва един от нашите долу. Гнамеш! Един е стреля. Откъде? Някой е да, видя го къде. Точно пред мен. Майрата пред... отново. Майра, да. Е, пускам тежка инчеляда. Бум! 4500. Изяш. Оп, четуш. Айде. Джемнах ви го супер яко. А, джемнаха ми тръстера. Някои нови неща се случва тук. Пуцат ме здраво. Ай-ай-ай-ай. Аз паля... Паля клока и си паря. Мене завъртяха тежко и аз паля един тежък клок. А, между другото, алтернативата на клока е да са, да, да падаш надолу супер бързо. Да, видях го. Как? Падаш надолу супер бързо? Ами това трябва да си го купиш на мястото на клока. Аха. Като го пуснеш и пара изумително бързо, смисъл. Направо, може се криш. Добре, имаме човек тук. Това е Майк Корвет. Оп. Да, това е Корвет. Бум! Не, той е отново. Вече не съществува. О, има един на Б, има един на Б. Хайде да се върнем на Б в такъв случай. Айде. Да, ти трябва да дефендваме. Ай, стейтъс. Айде. Пускам. О, оцелене за 4 нещо. О, оцелене пак за 4 нещо. Стейтъс ще го пане. Хатуш. О, оцелене слоната, супер долу ще умре. За малко човек. Е, сега ще приближа и много ще го изкърт. Прибил го точно nice. На ръбчето на залата. Браво е. О, между другото. Откъде? Ай, не видим, стай, не видим. Да, видя го. Сега ще го свалим. Това, което ми харесва, това, което ми харесва на снайперите е, че като се обърнат челно срещу някой. Като се обърнат челно срещу някой, едва му се вижда. То са блинкнали? Да, наистина. Някакви да. Доста тънки са. Светлана се блинкна мърсник. Пускаме чували към него. То на Б. Аз тук намерих един друг. Трябва му стейте, той Светлана ще умре. Светлана ще умре от ракетата ми, ако ще... О, не, някой друг. Айде, взе го. Браво, бе, момчета. Трошим ги. Има някой, има някой, има някой. Лето. Та играем много яки, когато сме голям склад. Пускам от тежки хатуши. Хатуши. Е, аз съм много крив. Оцеля го май само веднъж. Айде. О, отиде. Добре. Гнамеш жив. О, имаме един тежък танк тук. Припален. Припален е яко. Бум. Файнал бол. Това го унищирихме тежко. Знавате ли, че ако стреляме по един човек, ние го изтримаме за една секунда? Ето, малкия. Идва. Къде е малкия? Ето го на... Не знам да ви какво да ви кажа. А ще ми стреляме на ракета. Видя го. Набихме четири. Кога го припаля, бе? С кого го удари, бе? Ракетата ме, дали ще го удари? Убих го. Ракетата ме? Жив е той, жив е. Yes! Nice. Yes! Убили го. Само ви ги кърда. Да, ракетата ме прави само 300 и нещо. Някой ме стреля. Това е конквест, само да кажа. И играта, пак казвам, тая игра трябва да играете с приятели, според мене. Аз вчера като играх сам, не ми беше толкова забавно. Пускам флашетки. Еми, какво ще стане? То отече. Ай, един в ляво ме снайпва, яви. Подай се, мое тумче. Къде е в ляво? Аз се клоквам. Аха. Намерих къде има изрод. Ти ги смазахме, момчета. 1100 на 500. Ти не се виждам разбаста. А, да. Ето го къде е малкият шитър там. Виждам го. Къде? Не може да ме изтрам ракета. Бум! Ръшва наше. Това е супер много се блинква. Ми дожна. Има няколко блинка. Мъничкият крузър, нали? Да, двата кровета са тук. Мъничкият крузър изтръпна с още 4-5 и на рол.
Хатуш! Ой-яй-яй-яй! Final blow! Отиде, отиде! Още един има! Ой, стига бе, човек! Само ги виждам как летят на някъде и ги приплясват лазери, разреш? Ой, то големия! То големия дете е вътре, спална човек, аз направо пускам артилерията! Пускам артилерията и наливам! Оле, спаша ги удари двамата! Спаша удари и трима! Вау! Отече единия. Бум. Малко е малко. Хилари, бъдете хилари, носи хилва да. А той се бликна при мене. Грешка. Къде бе? Ще бъде плепука. Стига бе. Отече. Аз така заседнах малко. Бе, аз хилари, малко. Хилари, опа, опа, хилари, опа, опа, опа. Бъдете не умрят, се хилват взаимно. Да, човек. Така става много мазно, като започне да се хилват взаимно. Обаче, скоро ще получи. Дайте бланкото, аз пускам сич по бланкото. Дебелия застана пред хилъра си да го пази. О, браво, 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 дай, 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 налива, налива. Кой е Сейджа? Дай, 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 айде, бум. Айде, отиде. Отекоха. Вау. Джиджи. Вау, какво беше това, бе. Easy game, easy life. Ето къде е малкия крузър, тук между нас са навера, ама. Вау. Ние ги... Тъгата на трите снайпера. Премазахме просто. Легендата на снайперистите. Това беше, значи, трима снайперисти отиват. Е, файсник, е, топа, топа. Топа в да топа. Трите по топа. Трите топчета с печа. Значи с снайперисти отиваме да повзимаме поинта, след това не им даваме резервното спал. Да, човек. Пичо, аз сметам това да е края на този епизод. Не забравяйте, ако ви е харесал, да праснете един лайк и оставете коментар дали искате още от тази игра. Не забравяйте линка в описанието на този клип, както и е и сега да се абонирате за тия другите двама субани, де така звукобно снайпераха. Бай-бай! Снайперейте, сабскрайб бутоните. Чао-чао! Снайперейте с лазери, ей! Хатуш!